Затягат мерките в училищата. Маските в час стават задължителни за учениците от 5 до 12 клас. Според образователния министър, пълното затваряне на училищата би било грешка. За ситуацията в училищата след малко в посвета и у нас. Вижте и другите теми днес. Чакахме повече от 47 минути. Търсихме, викахме, стигнахме между втория и третия етаж. Кислорода в бутилката свърши. Лекарска небрежност или система в колапс. Вътрешна проверка разследва смъртта на пациенти в Пловдивска болница. Парламентът подкрепи правителството за блокирането на Република Северна Македония по пътя към еврочленство. Македонският премиер определи българското вето като най-голямото поражение за Европейския съюз. 31 години от първия свободен митинг след падането на Тодор Живков от власт. Хората много се вълнуваха. За пръв път се говореше за забранени до този момент теми. И се споменаваха думи, които бяха кощунствени. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, в сряда, 18 ноември. Аз съм Даниил Михайлов. Пореден скандален случай в Пловдив. Двама пациенти починаха в рамките на няколко часа в новосформираното отделение за COVID-19 в клиниката по алергология на университетската болница Свети Георги. Скандално видео показва как преди това двамата мъже чакат за настаняване пред сградата. Единият на кислородно дишане, а другият легнал на стълбите. Те са пренасочени от инфекциозната клиника, където са лекувани през предишните дни. Как се е стигнало до тук и ще има ли наказани? Въпрос към Мариела Хубинова. Добър вечер. Здравейте, аз се намирам пред клиниката по токсикология. Точно тук, до тази врата, на тротуара долу до мен, стълбите вътре в входа се развива случката, за която вие споменахте. Всъщност това е един скандален случай, в който двама възрастни пациенти, бих казала, в почти безпомощно състояние, един от тях на кислородна терапия от няколко дни, са оставени повече от 40 минути да чакат преди да се срещнат с медицинско лице. Ние потърсихме коментар от страна на университетската болница Свети Георги, защото между две отделни бази, между две отделни отделения, тези хора са транспортирани. И минути преди това пряко включване всъщност получихме тяхната позиция. Вече е започнала вътрешна проверка. Свалени са обяснения от всички, които са замесени в този инцидент, както го определят от болницата. И ако има доказателства за извършено престъпление, ще бъде информирана и сигнализирана Пловдивската прокуратура. А всъщност, каква е историята? Нека да видим в следващото видео. Мъжът седнал на тротуара пред отделението по алергология с кислородна маска на устата е господин Господинов от село Брестник. До него на стълбите е пловдивчанинът Любчо Лалев. Датата е 16 ноември. Няколко часа по-късно двамата издъхват в клиниката, която отскоро е трансформирана в отделение за долекуване на пациенти с COVID-19. Преди това те са лекувани в инфекциозната клиника на университетската болница. Роднините на Господинов още са в шок. Съпруга ми е инвалид 100% с чужда помощ от 2011. 6 инфаркта, 7 стента, масивен инфаркт, с 3 байпаса, рак на бъбриците, празнене на хемодиализа. Цяла седмица 61-годишният мъж поддържа температура над 37,4 градуса. Съпругата му опитва да го заведе в болница, за да го прегледат, но получава отказ от няколко места. На 14 ноември тя успява да го транспортира до спешния център в Куклен, откъдето е насочен към инфекциозната клиника в Пловдив. Не ни допуснаха на етажа пред спешния кабинет, а долу има изолатор. Така. Ние седяхме около 2 часа. Регистриран беше на регистратурата. Мой мъж вече нямаше сили да стои. След преценка на лекарите, господин Господинов е преместен в новообразуваното отделение за пациенти с COVID в другата база на болницата. Приеха го от входа към токсикологията, пак на третия етаж. Накарали са го да се качва пак пеша догоре. В рамките максимум на час. Той ми се обажда отново и ми казва, качиха ме в една линейка, върнаха ме отново в инфекциозна, не съм бил за тях.
Господинов остава в инфекциозната клиника до понеделник, предвиден е за хемодиализа, която така или иначе не е направена. По неясни за съпругата му причини отново е взето решение той да бъде транспортиран в отделението за по-леки случаи. Чакахме повече от 47 минути. Търсихме, викахме, няма ли носилки, няма ли носачи, няма ли асансьор, нямат инвалидни колички. Стигнахме между втория и третия етаж, кислорода в бутилката свърши. Махнаха маската, доктора взе бутилката, качи се и на третия етаж. Мъжът ми падна на стълбите, лежа повече от половин час, никой не идва. Аз го виждам, че умира. В рамките на минути състоянието на мъжа се влошава, а малко по-късно умира на реанимационната маса. В известието за смъртта пише, че причината е сърдечен арест и че е с потвърдена диагноза COVID-19. Факт, за който съпругата му не е била уведомена. Другият мъж от видеото, пловдивчанинът Любчо Лалев, също издъхва часове след Господинов. Свързахме се с сина му. Той отказа да говори пред камера. Двете семейства умислят да заведат колективен иск срещу Министерството на здравеопазването. След като стана достояние и на областния управител Дани Каназирева, този случай тя разпореди спешна проверка. Очакваме резултатите в следващите дни. Ще следим случая. Благодарим ти, Мариела. Мариела Хубинова, за скандалния случай в Пловдив. Авария в белодробната болница в Троян. Късно с нощи се е спукала тръба, която захранва с кислород отделението за пациенти с пневмонии. За щастие няма пострадали. Не са нанесени сериозни материални щети по сградата. Инцидентът става ден след като беше разпоредена спешна проверка на системите за подаване на кислород във всички болници. С още подробности Мирела Дончева. Сигнала за инцидента е подаден от хора, които живеят в района на белодробната болница в Троян. Когато на място пристигат екипите на пожарната, се оказало, че са спукани кислородни тръби. За щастие, нито пациентите, нито персонала, който работи тук, са пострадали. Няма и сериозни материални щети. Към пациентите, които се нуждаят от кислородолечение, веднага е било включено захранване от кислороден концентратор. Чуйте още подробности. По време на аварията в болницата е имало около 80 пациенти и медицинският персонал. Всъщност оказа се, че има една спукана тръба, мека връзка, която е свързвала бутилки с кислород с сграда, в която лежат болни. Не е съществувал никакъв риск нито за сградата, нито за здравето на хората. Служителите на белодробната болница в Троян заявиха, че системата за подаване на кислород е в изправност и се проверява редовно. Проверявано е, сменени са маркучи, всичко е така, както трябва. От пожарната в Троян отказаха да коментират какви може да са причините за инцидента. Днес съоръжението отново е проверено. Аварията вече е отстранена и системата за подаване на кислород работи. Решено, маските в час стават задължителни за учениците от 5 до 12 клас. Министърът на образованието издаде заповед за това. Остава задължението за носене на предпазни средства в общите части на училищата. Единствено в двора учениците и учителите могат да свалят маските, когато не са в контакт с друга паралелка. Допуска се учениците да бъдат без маски и по време на изпитване или физически упражнения. За децата от 1 до 4 клас носенето на маски по време на час може да бъде задължително по решение на педагогическия съвет или на преподаващия учител за всеки отделен час. Изключение от заповедта са учениците, които имат здравословни причини да не носят предпазни средства. Повече сега от Милена Кирова. Милена, мерките в училищата се затягат. Колко са заразените ученици с коронавирус? Добър вечер. До днес заразените ученици с коронавирус в страната са малко над 470, което се равнява на едва 0,05% от всички в страната. Най-сериозна е ситуацията в София, Пловдив, както и Варна. В повече от 140 училища се е преминало към дистанционна форма на обучение, като в по-голямата част от тези учебни заведения на практика се съчетава присъствено и неприсъствено обучение –
Едва 35 училища в цялата страна изцяло са затворили своите врати и децата се обучават от вкъщи, като министъра на образованието днес обяви, че половината от училищата в страната или 1250 въобще не са се срещали с заразата коронавирус, като обяви още, че по отношение на носенето на маски в клас, правилата в България са едни от най-либералните в цяла Европа. Министър-председателя Бойко Борисов от своя страна заяви, че трудно се взема решение да се затворят хора по домовете им и това застояване на децата вкъщи след това може да има своите последствия. Вижте повече в репортажа. Не обичам да съм с маска, но щом трябва, ще се пазим от вирусите. Примерно, ако имаме някой в класа, който е хремав и примерно кихне, маската може да ни предпази. Трябва да се пазим взаимно. Числата с заразени набъбват, а и честно казано, децата и учениците вече доста посвикнаха да си носят маските. Примерът е личен. От сутринта, откакто дойде до когато се тръгна, през цялото време съм с маска. Единственият момент, в който не нося маска, е навън, когато излизам за почивка. За образователната система най-трудните седмици предстоят, когато дойдат сезонните грипове. Между 20 и 40 хиляди деца годишно се заразяват със сезонни вируси. А като добавим и коронавируса, мотивите стигат за задължително носене на маски. Ние имаме най-либералния режим, ако погледнете другите европейски страни. Това е да защитим от една страна учителите, от друга страна е учениците. Ако от тези средно 30 000 деца, които заболяват от грип, помогнем 3 000 по-малко да заболеят, това само по себе си ще бъде успех. С колкото може повече разговори, диалог с родители. В столичното 140-то училище има само две паралелки под карантина, а работата в електронна среда им се получила от първия път, все пак. Електронно ми е по-трудно да уча материала. Решението на национално ниво за присъственото и онлайн обучение. Затова взехме решението за локален, диференциран подход, защото най-лесно е с едната голямата ножица да затворим всички, но това не е правилното решение. Това не са лесни задачи и не са лесни решения да затваряш хората в домовете. Застояването на децата вкъщи носи своите рискове, обездвижване, губят мотивация за учене и затова този подход според мен е правилен. Там, където няма зараза, децата да учат, другите места. Много внимателно следете бройките, така че да щадиме и учителите. Затова и това, което обсъдихме с министър Ангелов, са да се премине към варианти на редуване. Един клас едната седмица, другата. Дистанционното обучение е краткосрочна заместваща алтернатива. Ефективна за 2 до 4 седмици, но не и за 6 месеца, категоричен е министър Вълчев. И към голямата геополитическа тема на Балканите, България е готова да продължи разговорите с Скопие, обяви премиерът Бойко Борисов. Коментарът идва след като парламентът подкрепи правителството в решението да блокира Република Северна Македония за започване на преговори за еврочленство. Депутатите изслушаха вицепремиерите Екатерина Захариева и Красимир Каракачанов. Премиерът Бойко Борисов заяви, че България винаги е подкрепила европейската интеграция на Скопие. Били сме изключително добронамерени. Били сме изключително загрижени и в разговорите, които сме водили с тях, много внимателно сме им обяснили докъде могат да стигнат нашите компромиси. За съжаление, нашите приятели от Скопие не проявиха абсолютно никаква ангажираност в тази сфера. Мислеха, че с натиск и с лобизъм ще се опитат да накарат България да промени своята позиция. Премиерът заяви, че вратата за преговори е отворена. Нашата позиция не е позиция на инат или на позиция да спреме нашите най-близки приятели. Тя е принципна, защото има неща, с които няма как нашия народ да се съгласи. Така че, да, готови сме да продължим разговорите. Темата се пренесе и в парламента. От левицата поискаха премиерът Бойко Борисов да бъде изслушан в пленарната зала, но от ГЕРБ предложиха това да бъдат вицепремиерите Екатерина Захариева и Красимир Каракачанов. Външният министър обясни, че страната ни е предложила, но без успех двата парламента да ратифицират протокол към договора за добросъседство, който може да реши спора. Антибългарската идеология и доктрина остават по-скъпи
участва политически елит от перспективата за добросъседство с България и даже за членство в Европейския съюз. Миналото следва да ни обединява, а не да ни разделя. И няма как да изградим истинско приятелство, което е основано на лъжа и идеология, основана на омраза към България и българското. А Каракачанов заяви, че въпреки опитите на Скопие за външен натиск, България не е променила позицията си. Колегите в Скопие може би смятаха, че Европейския съюз е Съветския съюз, в който като се скарат републиките или бивша Югославия, отиват при върховния началник, генералния секретар на партията и той решава според неговите виждания. Ние оказваме подкрепа, те ни връщат с нож гърба. От левицата подкрепиха кабинета, но с резерви. Българската социалистическа партия и нейната парламентарна група счита, че решението за отлагане на началото на преговорите е правилно. Но вярно е, ще кажете, за танго трябва двама. Дори единият да е виновен, то да не се получи. Факта е факт. Танц нямаше. И в днешния дебат, честно казано, ми липсваше усещането за загриженост в тази ситуация. Не е успех, че сме спрели Република Северна Македония на този етап. В дебата не участваха от ДПС, които не присъстваха в залата. Реакцията на премиера Зоран Заев. Българското вето е, цитирам, най-голямото поражение за Европейския съюз и голяма несправедливост. В интервю за телевизия 21 Зоран Заев каза, че е приел тежко и с горчивина на решението на България да наложи вето. Според северномакедонския премиер няма друго обяснение за решението, освен наближаващите избори в България. Той подчерта, че разговорите между София и Скопие продължават. Заев изтъкна, че трябва да се даде шанс на преговорите през следващите дни и още има възможност да се постигне договор по време на германското председателство. Той каза още, че германското председателство и Европейската комисия полагат усилия за това Скопие и София да решат спорните въпроси. Зоран Заев заяви, че не знае къде Северна Македония нарушава договора. Ето и част от интервюто му по телевизия 21. Ова боли денес. Боли Кине. Затоа што? Зарем бугарскиот народ? Со кој што единствено има прифатено заедничка историја на договор кој што стана закон во државата. Затоа што тој бугарски народ треба да биде првиот што треба да ни помогне. Тоа Кине, тоа е горчина. И сепак ги потиснуваме овие чувства заради тоа што верувам работиме па правиме грешки и сега ова е грешка некој во прашање. Ова мора да го исправиме. Пак към коронакризата у нас още 4828 души в страната с COVID-19 от направените 11611 PCR теста за последното денощие. Положителни са 42%. Излекуваните са 1219, а починалите 131. И след цялата тази негативна статистика, лекари и фармацевти предложиха аптеките да обслужват и пациенти без рецепта, като отпускат лекарствата след телефонна консултация с медик. Идеята беше обсъдена на среща с здравния министър. В аптеките често влизат пациенти без рецепта, които твърдят, че са насочени за лекарство от личния лекар. Даваме го, защото ако не го дадем, ще започне скандал. Защо да не го даваш, като съм бил пред джипито, ако искаш, убеди се. В тези случаи аптеката е в нарушение и може да бъде глобена. На среща при здравния министър, лекари и фармацевти са предложили решение. Да има едно разбиране от контролните органи, като разбира се, това разбиране е на базата на комуникацията между фармацевта и лекаря и фармацевта да се увери, че всъщност лекар е препоръчал продукта. Това може да стане чрез телефонен разговор с лекаря в аптеката. Предстои издаване на конкретни указания към медици и фармацевти, които трябва да бъдат одобрени от здравния министър. В периода на извънредно положение колегите максимално да се възползват от възможността да отбелязват позволявам генерична замяна. Така, ако медикаментът предписан от лекаря не е наличен, фармацевтът ще може да го замени с друг с същите съставки. Здравният министър увери, недостиг на лекарство у нас няма. Имаме повишено търсене, защото имаме презапасяване. Гарантирали сме и сме обезпечили бременните жени с нискомолекулярни хепарини. Наша проверка в две пловдивски аптеки показа. Нискомолекулярен хепарин има, но търсенето е намаляло. До момента при нас бременни жени не са идвали, които да търсят. Изискванията за изписването са вече по-сериозни и затова имам чувство, че може би не го търси чак толкова.
Предстои доставка на още нискомолекулярен хепарин, обясни здравният министър. До края на седмицата Ангелов очаква предложение от областните щабове за определяне на чисти и болници за лечение само на пациенти с коронавирус. Може някъде да няма нужда и да няма натиск върху здравната система. Тоест, болниците така както функционират с разкрит капацитет от 20%, това да е достатъчно за съответната област. Готвят се и законодателни промени, с които лекарите и медицинските сестри в болниците да не бъдат поставени под карантина. Българската стопанска камара се обяви против зелените коридори за пазаруване. Камарата изцяло подкрепя предложението на Сдружението за модерна търговия, така наречените коридори за хора над 65 годишна възраст да отпаднат. Според тях мярката е неработеща, не води до реални ползи за възрастните клиенти и дори създава предпоставки за струпване на хора от всички възрасти в и пред търговските вериги. Тази сутрин обаче здравният министър заяви пред БНТ, че коридорите за пазаруване на възрастни хора ще останат. В Благоевград искат за 3 седмици да бъдат затворени всички учреждения с изключение на аптеки, хранителни магазини, държавни и общински служби, бензиностанции и банки. Предлага се и вечерен час до 20 за всички ученици. Предложението на новосъздадената комисия за борба с COVID-19 към Общинския съвет ще бъде гласувано в петък. И към Стария континент Брюксел призова европейските държави взаимно да признават резултатите от бързите антигенни тестове за COVID-19, което ще допринесе за свободното движение на хората и по-лесното проследяване на задграничните контакти. Европейската комисия представи и други препоръки за използването на антигенните тестове. Според Брюксел, тези тестове в допълнение с PCR-ите могат да помогнат за ограничаване на вируса. От комисията смятат, че антигенните тестове са подходящи за бързо определяне на огнища на заразата. Те могат да се използват и при високорискови групи, като медицински персонал и домове за възрастни хора. Все още няма становище на СЗО дали бързите антигенни тестове могат да бъдат официална алтернатива на PCR-ите. Това заяви специално за БНТ представителят на Организацията за България доктор Скендър Сила. В момента, в който Световната здравна организация вземе решение за равностойната употреба на антигенните тестове, ще бъдат уведомени всички страни членки. Не мога да кажа точна дата, кога това ще се случи, но учените в Женева работят усилено, за да са напълно сигурни, че тестовете са надежни. Държавата ще осигури безплатна вакцинация срещу COVID-19 на всеки, който пожелае, щом има одобрен медикамент, обяви премиерът Бойко Борисов на днешното правителствено заседание. Кабинетът отпусна 14 милиона лева за купуване на допълнителни флакони от лекарството Ремдесивир, още от Александър Марков. Безплатната и доброволна вакцинация ще е факт, когато Европейската агенция по лекарствата одобри медикамент, обяви премиер. За да имаме ваксината на време и в нужните количества, кабинета увеличи финансовото участие на България в инструмента за спешна подкрепа на Европейския съюз с още 6 милиона и 300 хиляди лева. По най-бързия начин, в момента, в който бъде сложен на склад, ще доставяме в България. С 14 милиона лева кабинета ще поръча още около 17 хиляди флакона Ремдесивир. Имаме още около 2000, които при заявка веднага заминават към болниците и затова решихме да закупим още 17 000, да имат възможност да го ползват всички лекари на територията на страната. Още 80 милиона лева ще вложи кабинета в борбата с пандемията. Парите са по инструмента за възстановяване на Европейския съюз REACT-EU. С тези средства ще бъдат покривани разходите за допълнително възнаграждение на всички медици на първа линия. От 400 милиона лева, осигурени от кабинета за подкрепа на бизнеса в кризата, над 173 милиона лева безвъзмездно финансиране са изплатени на микропредприятията. Продължаваме с процедурата за средни предприятия, където по тази процедура 200 милиона трябва да стигнат до средния бизнес. Налични са грантове за 150 милиона лева. Достъпни са и средства по двете гаранционни програми на Българската банка за развитие. По програмите са поискани кредити за над 213 милиона лева. От помощта са се възползвали 929 фирми и 22 000 души. Кабинета гласува и 50 лева добавки за над 2 милиона пенсионери за декември. 318 милиона лева бяха заделени за добавки към пенсиите за първите 3 месеца на 2021 година. Разширена и обхвата на помощта за семейства с деца до 14 години, които се обучават дистанционно, като доходният критерий се увеличава от 610 на 915 лева. Още за социалните предизвикателства, пред които е изправена страната ни, министър Деница Сачева ще бъде гост в предаването Бизнес БГ тази вечер.
А какво е положението с ваксините? Фармацевтичните компании Pfizer и BioNTech обявиха, че ваксината им е с 95% ефективност, най-високата досега. Това сочат финалните резултати от последния стадий на изпитания. Двата гиганта ще поискат разрешение за спешна употреба в Съединените щати до дни. А каква е ситуацията с ограниченията в Европа, разказва Емилия Запартова. Германската полиция обля с водни струи протестиращи срещу ограничителните мерки заради отказа им да носят маски. Преди това силите на реда наредиха с високоговорители хората да се разпръснат. Между 5000 и 10 000 според Франс Прес се събраха пред Бранденбургската врата, за да протестират срещу политиката на Ангела Меркел, която обвиняват в налагане на диктатура. Има арестувани. Демонстрантите издигнаха лозунги, като «Конституцията е мъртва» и плакати с изображението на канцлера Меркел с надпис «Виновна». Граждани, освободете се от тиранията на короната! Демонстрацията се проведе успоредно с заседание на парламента. Двете камери приемат реформа, която вписва в националното законодателство мерки срещу разпространението на коронавируса, като социалната дистанция и носенето на маски. В Нидерландия отвориха голям център за тестване в централния град Утрехт. Можем да тестваме по 800 човека на час. Надпреварата за ваксини продължава. По последни данни, препаратът на Pfizer и BioNTech може да защити 94% от хората над 65 години. У нас протестиращи се събраха и тази сряда пред Съдебната палата в София. Основното им искане е оставка на главния прокурор Иван Гешев и на Висшия съдебен съвет. Част от протестиращите опитаха да блокират движението на трамваите, но след намесата на полицията освободиха релсите. Организатор на протестната акция е Правосъдие за всеки. Протестиращите се преместиха по-късно на площад Независимост. Сега ще се върнем назад на днешния ден преди 31 години на площада пред катедралния храм Свети Александър Невски се провежда първият свободен митинг след падането на Тодор Живков от власт. На него се събират както комунисти, така и хора от зараждащата се синя опозиция. Това, което обединява всички, е стремежът към демокрация. Елиана Димитрова разказва. 18 ноември 1989, събота, 11 часа. Площад Свети Александър Невски е препълнен с хора. До Раковска отиваше множеството. Имаше хора от цялата страна пристигнали. В Националната библиотека търсим какво пишат за митинга вестниците. Земеделско знаме, ние вчера бяхме на митинг, който преди седмица не би бил възможен. Труд, без заповед, без административна команда, доброволно отидохме на митинг. Не море, а океан от човешки чувства в едно. Хората много се вълнуваха. За пръв път се говореше за забранени до този момент теми. И се споменаваха думи, които бяха кощунствени. И имаше много припаднали. Първото слово е на Петко Симеонов, който трябва да формулира основните искания. Да се проведат предсрочни свободни избори. В изборите да има възможност да се кандидатира всеки български гражданин. Изминала е седмица от падането на Тодор Живков. Митингът е свикан както от комунистите, така и от независимите сдружения. Всички са обединени от думата демокрация. Водещ е секретарят на Екогласно с Александър Каракачанов. Говорят Желю Желев, Радой Ралин, Петър Слабаков, Петър Берон, Емил Кошлуков. Питам Петко Симеонов кое слово е запомнил. Казва тези на Блага Димитрова и Георги Мишев. Някога България бе позната по света с името страна на розите, а монополът на самодържавието я превърна в страна на склерозите. Хора, стекли се днес на този огромен площад, преминали по тънкия лед на страха. Митингът дава вод на доверие на новия генерален секретар на БКП Петър Младенов, но с условие, че страната ще се развива демократично. Ние сме вече друга страна. Много хора не си дават сметка за това колко много сме се променили от тогава. Промяната е за добро. Охраната носи сини ленти. Малко по-късно това ще стане цветът на СДС. А хората, които на този митинг са заедно, скоро ще се разделят на сини и червени. Завършваме с едно отдавна чакано завръщане. Най-известната двойка врагове в света, Том и Джери, отново ще изгрее на екрана. Този път в киноверсия с участието на звездата Клои Грейс Мориц.
Визията съчетава анимация и игрален филм, а двамата ще се подвизават в хотел в Нью-Йорк, където им се налага да влязат в комбина, за да си спасят кожите от недоброжелатели. Лентата ще бъде пусната в киносалоните през март до година. Съветът за електронни медии прие доклад за наблюдение на програмата на БНТ 1. Изводите показват наличие на плурализъм на гледните точки в новините и публицистичните предавания за наблюдавания период. Времето и спорт сега. Още новини може да намерите в сайта ни и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в социалните мрежи. Хубава вечер от нас. Довиждане!